Отборът на Бероя е при децата родени 2001 година стигна до полуфиналите, след като побери с 2 на 1 Литекс в матча Реванш. Така момчетата на Тодор Станев се класираха за финалното каре с общ резултат 3 на 2. В 34-та минута Христо Иванов реализира страхотен гол след удар от около 25 метра и Бероя е поведе с 1 на 0. Само 3 минути след подновяването на играта Христо Иванов бе изведен перфектно зад отбраната на гостите и реализира за втори път техничен удар над вратаря. Гостите пък отвърнаха с попадение само 4 минути по-късно. До края на срещата имаше още положение пред двете врати, но резултатът остана непроменен 2 на 1 за Бероя. След тегляния днес жреби стана ясно, че съперник на Старозагорци в полуфиналите ще бъде Черноморе-Варна. Бероя ще бъде домакин в първия матч, който е насрочен за 10 часа и 30 минути на 23 юни. Реваншът е в същия част, но на 26 юни във Варна.